перфектно с нея. Просто тя е много голям инат. Смиш, смисъл, аз разбирам, знам, че все пак ревнува, нали, това е бащата на сестра й, но той наистина се държи перфектно. Какво правите? Тя все пак е дете. Зори, какви ги вършиш, бе? Какво става, бе? Защо? Защо постъпваш така, разбери? Ма чакай спокойно, защо ме блъскаш? Ти спокойно. Какво Ама става? не може, как може да ги вършиш тези неща зад гърба ми? Бесен съм. Когато Дени ми се обади по телефона, ревеше. И трябваше да предприема набързо, да говоря с Зори, да се видя, да чуя нейната версия каква е всъщност. Ядосан съм, не мога, не искам да го позволя това да се случва наистина, както Дени ми го обясни по телефона. Не, няма да го позволя това нещо. Какво значи няма да го Не. позволиш? Как така няма да... Абсурд. Няма да позволя този мухлю да живее с Дени. В противен случай си я взимам. Ти си я взимаш. Взимам си я, да. Ти си я взимаш. Да, ще живее при мен. Ти, който Абсолютно. 15 години не знаеш, че имаш дете. Как така ще предявява претенции, чак ще я вземе при себе си. Той никога не я е гледал. И при кой ще я вземе? При приятелката си, която е колкото нея. Какви ще са си точно? Приятелки? Абсурд. Просто не го разбирам. Единственото ми обяснение е, че ревнува. Ако разбера и ако чуя, че Дени каже нещо за този мухлю, че се държи по гаден начин с нея, прави се сметката, взимам си я. Карай, ни ме занимава, чао. Господи. Какво беше това? Какво става? Какво беше това? Ма този човек нормален ли е? Какво прави? Не, явно не е нормален. Аз не вярвам какво ми се случва. Мисля, че... Честно, не вярвам какво ми се случва. Мисля, че трябва да вземеш някакви сериозни мерки. Това не може да продължава така. Една седмица по-късно напрежението в семейството на Зорка продължава да расте. Присъствието на Владо в къщата изостря конкуренцията между двете сестри и те не пропускат да се захапят, особено в присъствието на външни хора. Ма, за какво го правиш на проблем? Ми как за какво? Постоянно се правите на щастливото семейство и аз отстрани ви гледам, все едно съм никой. Добре, айде извиняй, повече нищо няма го говоря. Откакто Владо дойде да живее при нас, Калина не спира да се хвали. Колко хубаво готви, колко прекрасен баща е. Писна ми, много добре знае, че се дразни от този факт. Ма няма какво го крия, много ми е приятно с татко. И я да ми е приятелка, що да не й кажа. Да се правят най-малко проблем. Аз какво трябва да направя? Дени, ще кажеш ли на тати, че съм в Ади и учим? Да дойде да ме вземе. Деница! Хубаво, не съм глуха. Добре, му кажи в 8 часа да дойде да ме вземеш. Разбрахте! Добре, не ми викай. По-късно същата вечер Деница нарочно премълчава факта, че сестра й е при приятелката си. И с падането на здрача Зорка започва да се безпокои. Какво става, бе? Колко часа? Къде е Кали? Не знам, няма представа. В смисъл... В смисъл, какво Не се е ли на разбрахте? танци? Какво се разбрахте? Не разбрахме се да се прибере вкъщи. Така ли? Да, Дени, чакам тук. ти нещо с сестра ти? Не знам нищо. Нищо не ти ми е казала. Оф, Спокойно, не е чак толкова късно. абе, не е късно, но трябваше вече да се е прибрала много отдавна. Просто... Ох, ето. Какво става, бе? Здравей. Татко, не щеш да ме взимаш. Знаеш от кога те чакам? Чакай, нали имаме оговорка, нали се разбрахме да се дължа вкъщи и тогава... Какво сме се разбрали? Ти не му ли каза? Трябваше да дойде да ме вземе. Какво да му кажа, аз да не съм ти дойде да ме секретарка? вземе. Да, не им казах. Не съм и длъжна, не съм и никаква да им казвам. Писна ми всички мене да нападат. Сега съм им виновна за всичко. Ти виждаш, че сме притеснени, че я няма и си Няма знаела... какво да направя, няма Гледай, това тя е постоянно и в училище. Кое е постоянно? За какво? Някой беше купил телефон, можеше да ви звънне и да ви каже. Какво става сега тук? Абе, какво ви става всичките на вас? Какво сега аз съм ви виновна? Стига, Дени. Какво стига? Стига, мама. Сега съм ви виновна за Престани, всичко, не аз си. не съм и длъжна на нея. Разбираш ли? Няма. Не съм и длъжна. Дени, спокойно, нищо не е станало. Дени, Моля те, точно пък той погледни го. Дени, нищо не е станало, спокойно. Деница може да съди на всеки друг, но не е на мене. Аз правя всичко възможно да се сближим, но това, което тя направи тази вечер е недопустимо. Тази лъжа беше някакво безумие. 4 дни по-късно Калина празнува 17-тия си рожден ден. Зорка се надява, че хубавите емоции около празника ще успеят да тушират напрежението вкъщи.
Преди аз, мама и Калина винаги си прекарахме страхотно на рождените дни, но сега Владо като тук е ужасно е, супер тъпо е. Той като е тук и те си прекарват тримата заедно пред страхотно, аз отстрани се да ги гледам. Те се държат тримата като семейство и аз отстрани се едно ме няма. Преди Калина да е отворила следващия си подарък, на вратата се звъни. Точно на 17-тия си рожден ден тя ще получи изненада, каквато никой не би искал да получава. Телефон? Естествено, ти пак трябваше да се изцепиш. Стига, не се заяждай. Добре, престанете го. Какво трябваше да го Защо? Значи първо много добре Знаеш, знаеш, не че... знам, че дъщеря ти има рожден ден. Просто ми давам да става телефона. Значи много грозно от негова страна. За да изпъкне пред Владо, развали празника на Кали. А не си дава сметка, че по този начин наранява и двете. Първо знаеш, че аз не позволявам телефони. Знаеш, че нарочно не позволявам телефони. Провалихте ми рождения ден, мерси много. Ай, довиждане. Кали. Най-ужасният ми рожден ден до сега. Бях истински щастлива, получих страхотен подарък от баща ми и много добре се забавлях, прекарах си страхотно, докато не дойде този кретен и прецака всичко. Просто почувствах се ужасно. Пак ти какво можеш да си позволиш? Ти какво можеш да купиш? Еми... Да, и просто трябва да го направиш. Аз какво да направя, че други хора не могат да си позволят такова нещо? И да нещо? развалиш празника, Той моля какво ти се подари за на пореден дъщеря си? път. Кажи ми какво подари на дъщеря си? Каквото подарил? Тая торта тук. Това какво Сам те това ли? Това няма значение, това не е твоя работа. Това не е твоя работа. Владо, чуеш ли? Просто... Да, моля ти се, ако обичаш, се тръгни. Какво толкова е станало, не мога да разбера. Дойде и ми подари телефон, от кога си мечтая за такъв телефон? Да, тъпо е, че дойде на рождения ден, но какво от това? Няма цялото внимание да е върху нея.